Здравейте, приятели, добре дошли. Днеска ще има стрим от 20 часа до 23.30. Днеска, т.е. стрима ще е в тема Ретро Чалга. Ще имаме такова, как да го кажа, партия да речеме. И ще започнем с Splinters. По-късно ще решим към къде ще се насочиме. Дали ще е към GTA, дали ще е Euro Truck или Rise of Nation или някаква друга игричка. Пе да видиме. Гледам там да видя точно какви игрички имам и кои да ви казвам, така че Ретро Чалга стрим до вечера от 20 часа, от 11:30. Държа да кажа, че този стрим няма да бъде качен в YouTube, понеже силно ще пълне с авторски права от Ретро Чалгата, така че което е дошъл, гледал, което не е гледал, няма да го гледа, защото няма да го има. Или ще опитам да направя нещо някъде да го кача, но едва ли ще е така, защото YouTube сигурно записа ще го свали, но стрима не, така че който дошъл, гледал, пък другите губят. Така че, чао, се видим в 8 часа.